Визите гости на празника до овощната градина на България, където така овощарството винаги е било не само важен поминък на населението, но и традиция, продавана от поколение на поколение. Нашият екип се намира в центъра на града, центъра на Кюстендил, където участниците в празника, производители на череши, видях, че вече вдигат шатри, за да видят гостите неповторимата им красота на черешите и, разбира се, да опитат от сладостта им, от сладостта на плода. Разбира се, ние ще говорим не само за празника, но и за днешния ден на община Кюстендил, за проблемите и решенията, за политиките, които осигуряват по-нататъчното развитие на общината, очакванията на гражданите, които са своеобразни клиенти и партньори на общината. Ще направим това заедно с моя събеседник тук в нашето импровизирано студио, кметът на община Кюстендил Петър Плунов, който ще бъде мой събеседник този час. Добър ден и честит празник, господин Плунов. Честит празник, благодаря за поканата, добре дошли. Благодаря ви. Да тръгнем от събитийния повод, празникът на черешата. Чакам така както от вашите съграждани, така и от стотиците гости, които ще го посетят. Бих казала, че той е една от емблемите на града, този празник. Във времето, в което дойдохме, така се поразходих в центъра и видях, че всичко е череши. Дори тъканите, които предлагат търговците, са тематични с череши, кубици, гирдани и прочие. Знаем, търговците много бързо се приспособяват. Усеща се тази емоция, бих казала, от този чакан празник. Кажете ни, какви ще бъдат главните акценти в него тази година? Има ли нови моменти в него? Тече тествена подготовка, както виждате в момента, и нашите гости и партньорите подготвят окончателно всеки детайл да стартира празника. Благодаря на всички, които ще дойдат. Поканата ли да бъдем? Черешата е изключителен символ не само на красота и на вкус, а и сърцевидния и вид подсказва каква емоция влага всеки от нас. А и не знам колко са градовете по света, където вместо да се засажда такава декоративна растителност, повечето наши съграждани по улиците засаждат череши. Така че този плод е символ на региона и се разбира се, всеки от нас е градил сърцето си в него. А за това очакваме много емоции с изключително позитивни надпревари. Гостуват ни повече от 30 състава, над 150 зеленчуци са тук, хапват на място са още поне 35 зеленчуци от местните и 34 търговци са излезли. В момента производители са излезли да предложат вкусните си ястия от череши. Стартираме с надпреварата череши в кухнята, традиционните надяждания. Гости имаме от световно известни медии, които пък на неделния ден изцяло шурфанат както към вкуса на черешата, така и внимание на децата. Вълнуващ празник с много емоции. Програмата е разнообразна, колеги се подготвили, така че аз не виждам във всеки детайл и при вас и има и сайта на община, и на сайта на културата. Всеки добре дошъл. Ще има много красота и естетика, е сигурно. Красота, естетика, вкус, емоции, музика, всичко позитивно, което може да бъде събрано, отново казвам, като погледнете сърцевидната череша, тя говори много.